Притеснени сме специално в Петрич от сигналите и оплакванията, които получихме за натиск през общински фирми за предстоящите парламентарни избори. Аплодираме и приветстваме решимостта и на президента Радев, и на служебния премиер, и особено на вицепремиера и министър на МВР господин Рашков да пресече купуването на гласове. Наясно сме как се натискат хора, как се изнудват хора, как се купуват хора и как досегашната власт печелеше избори. Всъщност Борисов не може да ги спечели по друг начин. Той така печели избори от години. И всички сме наясно, че ще бъдат правени опити отново, които вече са започнали да се уговарят хора, да се възстановяват схеми, да се раздават предварително пари. Това този път няма да се случи и ние от Изправи се мутри вън ще настояваме за тежки наказания, както за купувачите на гласове, така и за тези ръководители на общински предприятия, които си позволяват да мачкат хората и да ги принуждават да гласуват за определена политическа сила от бившата власт. Отнася се и за шефовете на предприятията в Петрич.